Enerjika, daj gaz! Nagrzyza. Będzie Slimam to na pejzaż. Включи втора да го има, ей! Това как ясно говори, бе!
Гледате 6 на 7 бързи яростни. КА 6 срещу КА 7. Отпред е Живко на КА 6. Отзаде е туриста на КА 7. Настигам го, почти се изравняваме, настигам го. Захождам за изпреварване. Скоростта е висока. Живко ме прави сечено. Държи с греблото и ми прави купчинки, тръгвам да го изпреварвам. Давам ляв мигач. Той е включал яко турбото. Гонката е оспорвана. Влизаме в серпентина ляв завой. Тежък, терена хлъзгав. Живко рисковано мина без да се оглежда на улицата. Някакъв се объркал, кара на заден. Минавам. Рисковано между две коли. Продължавам напред. Настигам го. Да ускорява бързо. След преминаването на кръстовището тръгвам, предприемам изпреварване. Сечеме пътя. Влиза в остър ляв завой. Центробежните сили багера се накланя на външната страна, но го задържа. Трябва да го държи в пътя. Все още го държи на пътя.
да издействаме една работа. Опа, стървахме с телефона. И това е новия баскетбол. Наблюдавате баскетбол. И Меджик Джонсън и кош! И пак напред. Хайде, бе, ти! Сега събера кофата малко. Ето, преминаваме, пресичаме стартовата линия и още един завой. Един последен завой, може би да, може би да, може би да. К6 и пилот Живко, отзаде пише Киров. Спонсор на отбора. Живко с спонсор Киров от Сага Строй. Пресича първи старт финалната линия. Наградата е възможност да пусне една вода в химическата туалетна Екотой. И тук е бойния парк. Лаз. Скопитци за късметче. Още един лаз, жук. В не много добро състояние. Зил стърчи някъде от гаража. Чупен триос. Може би DAF, интерколер, Скания, излагах. Лъжата е благородна, зад нея КамАЗ се подава. Сега да видим какво може да направи колегата с този малък багер. Пита пазача къде да сложим багерите. Пазача казва сложите ги там. Малата се отправяме да оставим машините на покой за една, може би 2 седмици, може би за по-дълъг период от време. Това никой не го знае. Гледам го, че предприема маневра. Маневрата е много важно нещо. Предприемам и аз завъртане, страшна работа. Той завърта така настрани, кара назад. Виригите буксуват, то много яко. Нищо. Караме и назад. Назад, назад. К7 ще бъде паркирано до К6. Маневра. Стегляме се назад. Дясна, лява, лява, дясна. И това е новия победител в състезанието, Живко от Бургас. Жълти плувки, трети коридор, К6. Кодово наименование К6. И правим същото като него, пускаме си кофата на земята. Малко по-назад. Полковника утре. Живко, равни, смирно! Пускаме греблото на земята. Оп, оп. Връщаме бистро вече. Нещо ми се задейства комбинация от дръжки. До сега бяхме на зайченци, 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 много сме бързи. Включваме зайцето. Запаметяваме настройките на уредите. 852 часа и 4 минути, 40 минути. Водата в нормално състояние, нафта догоре. Бум, стой. Катапултираме. Това е катапулта. Jump, jump, jump around.
Не знам защо са ви толкова мазни прозорците, господине. Получавате първа награда, разрешение да се изпикаете в туалет на екота. Тя е на входа. Ако искате, може да се стискате. Като гледаш какъв е резултатът тук на прозорците. Не, сутринта беше перфектен. Значи като беше заведено, пръснах и само пуснах чистачката и... Ама той аз те я направихте сутрин. Да направим малко реклама на продукта. Продукт е 3,50. 3,50. Не се заслужава. Ще ги метем ли? Бах, пушат веригите, гледай какво става. Ненормална скорост. Какво да ги метиш? Заземяваш ги. Те ли ще ги оставим? Но някой ще рече да изкара и мазет утре няма да го изкара. Тут няма запали никога. До купците.